Фирма Auto-Boys ООД провежда подготовка на кандидат-водачи на моторни превозни средства от всички категории на територията на град София. Човекът, който първи ви посреща във фирмата, е техническият секретар Цветелина Иванова. Тук се записвате и получавате пълна информация за курсовете. Фирма Auto-Boys е автошкола с утвърдени позиции по отношение качеството на провежданите шофьорски курсове. Разбрах за фирма Auto-Boys от мои съседи, като една много акуратна фирма с изключително добри специалисти. Фирмата разполага с 2 съвременно оборудвани кабинета, отговарящи на всички европейски изисквания за теоретична подготовка. Auto-Boys е школа, от която всеки би останал доволен. Винаги можеш да се обърнеш към всеки за каквито и да е въпроси, свързани с материала. Теорията се обяснява по начин достъпен за всички, дори да започваш от нулата, както мен. Материала се усвоява лесно, обясняват го по достъпен начин. Обучението е съобразено с възможностите и свободното време на курсистите. Нашата фирма предлага обучение по всички категории. За мотори, за леки автомобили, леки автомобил с ремарке, товарни автомобили, автобус. Също така, автошколата провежда курсове за възстановяване на шофьорски умения, упражнителни курсове. Допълнително обучение по наредба 41 на Министерството на транспорта, съобщенията и информационните технологии и Европейската директива 59/2003 за издаване на карта за квалификация на водачи за превоз на товари и пътници. Auto-Boys е фирма с утвърдени позиции по отношение на прецизността и качеството на услугите, които предлагат. Тук работят високо квалифицирани специалисти с богат професионален опит. В нашата фирма работят професионалисти с дългогодишен стаж, които се умяват спокойно и търпеливо и качествено да обучат нашите курсисти, така че когато излезнат сами на пътя, ние сме спокойни за тях. Инструкторите от Auto-Boys са изключително търпеливи, големи професионалисти са и са много компетентни по всеки един въпрос. Винаги можеш да се обърнеш към тях, когато имаш някакъв проблем или нещо, което не разбираш като цяло. Курсистите на Auto-Boys могат да разчитат на компетентността на Христо Пенков, Бойчо Милушев, Емил Христов, Георги Дудов, Костадин Бонев, Стефан Пенев, Ангел Тодоров, Християна Борисова, Румен Венков, Матей Венков. Информация за тях, както и снимки, можете да намерите на сайта на фирмата. Много са компетентни, обръщат специално внимание на всеки един от курсистите и винаги са на линия за абсолютно всякакви въпроси. Търпението и индивидуалният подход на автоинструкторите към обучаемите отличават автошкола Auto-Boys от останалите автошколи в София, а това е безспорен фактор за създаването на сериозни и толерантни водачи на пътя. В нашата фирма се набляга много на елементите на паркиране, както перпендикулярно, така и успоредно. Най-хубавото нещо от цялата работа, която те учат, е паркирането. Много малко школи те учат да паркираш, а тук, след като завършиш, вече паркираш перфектно като професионален шофьор. Наблягаме също и на техническото обслужване на автомобила, да са запознати с всякакви видове екстри, които в последствие ще бъдат по тяхните автомобили. Като обучение с GPS. Автошколата ви предлага различни по марка и модел учебни автомобили, всеки от които осигурява еднакви степени на сигурност и на техническа изправност. Автошколата разполага с учебните автомобили. Автомобил Автоматик Daihatsu Terios 1300 кубически сантиметра с система 4x4 и климатик. Dacia Logan. Тя предлага изключителна вместимост. Toyota Corolla 1,6. Символ на качество и надежност. Opel Astra. С появата на версията седан на Astra, Opel всъщност се придържа към традицията. За тези, които искат да станат професионални шофьори, автошкола Auto-Boys предлага товарен автомобил Mercedes 1320L фургон 13 тона, който е изключително лесен за управление. Автобус Сетра 55 места, който е в отлично техническо състояние. Тук може да се добави и ремаркето Нептун, което е с товароподемност 1300 кг. За хората с по-голям адреналин, Auto-Boys разполага с мотори от 125 и 500 кубика за категория А2 и Honda 650 кубика за категория А.
Базата е много добра и естествено колите се карат много лесно. Смятам, че това е една от най-добрите фирми в район Люлин. Всички бъдещи курсисти, които биха дошли в нашия учебен център, могат да са спокойни, че ще получат едно комфортно, качествено и спокойно обучение за овладяване на автомобилите. С една дума препоръчвам фирмата на всеки, който иска да се занимава с шофиране, който иска да стане един добър бъдещ шофьор. Автобойс, това е школата. Автобойс, това е фирмата. Автобойс, това е школата.